отиваме към Георги Манев, защото, уважаеми зрители, имаме най-накрая новина. Май блокадата приключва на автомагистрала Тракия. Блокадата на енергетици и миньори след 14 дни на ефективен протест. С нощи започна освобождаването на магистрала Тракия от палатки. Очаква се всеки момент трасето да бъде пуснато за движение. И май вече минават автомобили, ако не греша, или поне така ми се стори, поглеждайки към монитора тук в студиото зад гърба на Жоро Манев. Жоро, здравей, разкажи ни. Здравейте, да. Очакваше се през вчерашния ден да приключи безпрецедентния 14-дневен протест и блокада на автомагистрала Тракия. Припомням ви, от пътен възел Черпан до пътен възел Нова Загора, 14 дни движението по автомагистралата бе изцяло преустановено. От снощи е пуснато движението на проходът на Републиката и под Балканския път. Причината за забавянето през днешният ден беше разчистването от палатки и от всичко останало, което беше част от протеста на миньорите. Това, което виждате, е буквално пускането на магистралата. Точно в 9 часа от Агенцията за пътна инфраструктура и полицията подадоха сигнал за освобождаването на пропускателните пунктове на Нова Загора и на Черпан. Това, което и жандармерията в момента приканва, е и самите ние да се оттеглим. Очаква се до 10 минути буквално да започне движението и по двете пътни платна към София и към Бургас след безпрецедентното затваряне на 15-я ден вече автомагистралата работи. Протестът на енергетиците обаче остава. Те коментираха, че се подготвят за ефективни стачни действия и благодарят на всички онези, които са били съпричастни към техния протест. Обявяването, пускането на магистралата и вдигането на блокадите се случи още през вчерашния ден. Нека да видим как. Ние се разграничаваме от всички партии, които ще се опитат да яхнат протеста. Ние с партии не се занимаваме. Ние няма да ходим по протести. Това, което започнахме, то започна тук, ще свърши и тук. Нашето място е тук. Вече всичкото е писано, така че да има все пак някакъв изход. Ние не отстъпваме. Ние просто се оттегляме от блокадите и продължаваме с последващи действия, с които мислим, че могат да се постигнат нашите искания. Щом управляващите ни не успяха за 14 дена да се вразумят, ще дойде по-студено време, тогава ще им покажем за какво става въпрос. Без България, без тецове и без мини, България колко може да изтърпи. След като твърдят, че без нас могат, сега ще пробваме през зимата дали могат, нали, ефективно и реално. И така, продължаваме да следим и тази тема, но добрата новина е, че магистрала Тракия вече е отворена и